Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването на Поглед ТВ. Продължаваме нашия разговор с журналистката Елена Йончева, която е депутат от Левицата. Госпожо Йончева, в края на първата част забравих да ви питам за още една опорна точка на Делян Добрев. Той остро насякъде обикаля телевизионните студия, обяснява, че няма сестра. Визира използването на думата Z. Каква точно е истината? Значи, ние, освен с факти, винаги се стараем да бъда коректна в думите, които използвам. Думата Z, ако погледнете Института по български език, ще видите, че думата Z означава и съпруг на първа братовчетка. Така че, просто господин... Да, употребата е коректна. Действително, трябва да съобща на господин Добрев, че той има Z. Още една новина се ражда от вашата студия. Още новина, да. Това е... Исках да поговорим с вас и за парламентарните реакции около този случай. Вие бяхте свидетел на дебата, който се проведе в залата и видяхте начина, по който ГЕРБ защитиха Делян Добрев. Чуха се такива едни патетични сравнения, като Делян не си отива и защото червените акули няма да чакат да паднеш във водата, ще ти изядат в въздуха. Как ви се струва такова ниво на защита? Аз имам чувство, че присъствам на някакъв конгрес сталински. Той такова ли е усещането? Ами такова усещането, действително. Това бяха някакви догматични, абсурдни изказвания, които нямаха нищо общо с фактите. Нито един човек не излезе на трибуната на Народното събрание или не излезе по национална медия да каже, че това не е истина. По нито един от тези факти, които ние изнасяме. Това са само факти. Всъщност, вие изпреварвате един друг мой въпрос. На мене ми направи впечатление, следейки реакциите на много на хора от ГЕРБ, те се опитват да кажат следното, може би това е моето обобщено мнение, че това, което прави Делян Добрев, е нормално. Мислите ли, тази нормализация на, как да го наречем, на аномалията, как ви се вижда? Ами това е най-страшното. Защото, вижте, корупция в България е имало и затова вносят вина и леви, и десни. Корупция има и в Европа. И там има шуробаджанащина. В някакви размери. Но там е изключение. България имаше, но то беше в рамките не на масовата практика. В момента това е правило. Да. Корупцията, шуробаджанащината, срастването на партията с държавата, това вече става правило. И големият проблем е, че ние вече нямаме механизми, по които да се бориме с това. Те вече постепенно изчезват. Никой не вярва в правосъдната система. Журналистиката, която трябва да бъде коректив на всички тези аномалии. Вижте какво казват Репортери без граници. Ние се намираме на 118-то място по свобода на медиите в България. 2006 година бяхме на 34-то, мисля, че или 35-то място. При прокълнатата тройна коалиция. Да, т.е. имаме един невероятен срив на свобода на медиите. Кой да бъде този коректив? Той постепенно изчезва. И това е големия проблем. Не е, че има шуробаджанащина. Не е, че има корупция, а че то се превръща в правило. И на практика, вчерашното гласуване, преди 2 дни в Народното събрание, когато ГЕРБ не пусна Делян Добрев да си ходи, е едно узаконяване на този модел на практика. Това е узаконяване на този модел. И аз смятам, че от друга страна, може би не е чак толкова лошо, че Делян Добрев остава в парламента. Може би това ще бъде полезно за България. Защото българинът по този начин, всеки ден, всяка седмица, ще може да гледа как изглежда едно от най-честните лица в ГЕРБ. Едно от най-честните лица. Да. Прави ми впечатление, че наистина като че ли вие казахте, това не е само модел на Хасково, това е моделът на държавата. Имате ли усещането, че този модел се пропуква или поне, че е на път или е сериозно разтърсен? Имайки предвид, че в последните няколко месеца излязаха няколко такива случаи, почвайки с леко комичния звучащ тогава, но все по-страшен скандал Суджук, сега Хасково, виждаме, че Габрово се разкрива някаква схема. Започне ли е модел? Има ли шанс този модел да изчезне? Изборите ще покажат дали ще изчезне. И много зависи и от опозицията, дали ще намери достатъчно сили, за да не просто да детронира този модел. Просто не е да бъде детрониран, а действително тази практика да не се превръща в модел на поведение, да бъде като изключение, като крайно изключение, срещу да има механизми, както каза преди малко, които да
да изпращат тази практика там, където е мястото. Да, да. Има държавни институции, които могат да предприемат някакви мерки. Вие ме попитахте защо прокуратурата не се самосезира. Аз си задавам същия въпрос. Къде е прокуратурата? Да, това е много важен въпрос. Има нещо друго, което също пропуснах да ви питам първата част, но ми направи впечатление. Заместник петицата на Хасково, тази, която подаде оставка след като стана скандала, част от Dream Team, в нейната Facebook страница е в своята, там където са личните данни, тя като на мястото на месторабота е написала, че работи съученичка на Делян Добрев. Това част от усещането за безнаказаност ли изобщо? Не, тя, мисля, че тук е направила, не съм гледала нейната Facebook страница, предполагам, че тя си прави гъргара, защото има една съученичка, която в цялата тази схема трябва да кажа, че допусна грешка. Съученичка не е тя, е главният архитект. Да. Която е дъщеря на председателя на комисията по строителство и транспорт, което е другата интересна връзка. Така че точно този заместник мед, тази дама, тя не е съученичка на Делян Добрев, съученичка е главният архитект и може би затова тя си прави тази гъргара. Тоест, те покрай просто една неточност, за която аз се извиних в национален ефир, те се опитват около това да изградат цялата си защитна стратегия, която е абсолютно незащитима ситуацията, която те са създали. А според вас, наблюдавайки това, което се случи в Народното събрание, има ли някакво пропукване пък в самата партия ГЕРБ, тъй като аз не можах да следя, но после изгледах пресконференцията на Бойко Борисов, там той много страстно призоваваше Делян Добрев да бъде оттеглен, махнат. Точно както казахте вие в началото, той е истинския палач. Разбира се, едва ли някой се спасиха. Но ГЕРБ го спасиха. Дали усещате, дали има пробукване или на какво да се дължи това противоречие? Нормално да го спасят, защото той е един от техните. Падна ли той, може да се получи ефекта на доминото. Другите, които са като него, съответните други градове, ще се чувстват незащитими. А хората ще добият повече смелост и ще говорят за това. Журналистите ще говорят повече за това. И мисля, че за това те го защитиха и вероятно и логиката е съвсем напълно разбираема, но това е и страшното. Това означава, че всички тези, които защитават господин Добрев, са в един кюб. Работят по една схема. С вас си говорихме в предварителния разговор, но освен от ГЕРБ, Делян Добрев получи защита от вице-премиера Валери Симеонов, друг ваш фен. Така да го кажем в кавички, но той каза, че ви мрази. Откровенно каза, ето, мрази Елена Йончева. С какво предизвиквате такива държавни страсти? Имате ли обяснение? Аз нямам наистина обяснение, защото аз не ги мразя. Аз не мразя нито господин Симеонов, все пак той е вице-премьер. Това е една позиция, която трябва да уважаваме. И не мога да кажа, че изпитвам някакви негативни емоции, нито към него, нито към господин Добрев. Да, аз се опитвам да покажа корупционни практики. По отношение на господин Валери Симеонов, както знаете, сме внесли в прокуратурата строителството на българското съоръжение, наречено ограда. Инженерно възпрепятстващо съоръжение на границата между България Великата и Турция. Българска ограда. Великата българска стена. Да, българска стена. Великата българска стена. Защото имаме съмнения за много сериозни корупционни практики. На практика това съоръжение не е възпрепятстващо, то се минава буквално за минути с една стълба. Така че там проблема е много сериозен и ми се струва, че на него не му хареса, че си навираме носа там. А между другото, той беше и той, нали, Делян Добрев се закани да ви съди. Валери Симеонов също, той заведе ли е дело? Завел ли е дело или нямате представа си? Нямам информация да е завел дело, да. И към края на този разговор искам да ви питам по една странична тема, която се разгоря буквално днес, в деня, в който записваме този разговор. Пак Валери Симеонов беше един от участниците в този скандал, но сутринта по Нова телевизия двама поредни гости, най-вече Антон Тодоров, а след това и Валери Симеонов, обявиха в ефир на практика, че едва ли не са готови да уволнят водещия заради това, че им задава въпроси. Нормално ли е според вас или как да тълкуваме този феномен депутат от управляващото мнозинство, вице-премиер, да се държат така към един журналист? Значи им го позволяваме. Те смятат, че всичко това е възможно. Това е поразително. Аз затова мисля, че слава Богу, че сме в Европейския съюз. Защото ако не бяхме, мисля, че този тип поведение, тези закани, щяха да добият съвсем други измерения.
Съвсем други измерения. Щеше да има журналисти в затвора, според вас, съвсем така ли? Съвсем други измерения щеше да добие, да. Ердоганизъм, български ердоганизъм. Слава Богу, че това не се случва за сега. Благодаря ви много за този разговор, госпожо Йончева. Благодаря ви, господин Сима.